Здравейте! От практиката, която е нашата поредица, сме на 7-ма практика да повишим вибрациите си. А днес тя ни казва да бъдем по-добри. Нека добрината да е нашият приоритет. Но какво ще рече да бъдем добри? За да бъдем добри с останалите, ние първо трябва да бъдем добри към себе си. И това е най-важното. Когато не сме добри към себе си, а се упрекваме, критикуваме се, оплакваме се, обвиняваме се, имаме гняв в нас, ние съответно не може да бъдем и добри към света, към околните и всичко, което ни заобикаля, ще резонира на тази честота, на която сме ние. Затова нека първо да започнем добрината в себе си. А как да го направим да бъдем ние по-добри към себе си? Нека се погледнем в огледалото. Нека да намерим хубавите черти в нас, хубавите дела, които сме извършили или които правим към момента. Нека да се погледнем и да си кажем, аз в какво съм добра, на кого направих добро, какви мои дела извърших, които направиха и допринесаха за доброто, какви добрини аз върша на работа, в семейството, сред приятелите, в средата, в която съм. Или какво добро дело мога да направя днес. Какви са моите ценности, моите добродетели. Нека се погледнем не с вътрешният критик. Ако го наблюдаваме и той е в нас, в смисъл той е в нас, но ако прояви глас да излезе, не го отхвърляме, а го приемаме, защото той е там, за да ни предпази. Не да го изключваме. Не. Той е в нас, с нас. Да го приемем, да му кажем, да, виждам те. Да, чувам те. Ти си тук. Ти си част от мен. И ти знам, че искаш да ме предпазиш. Че искаш най-доброто за мен, да ме защитиш. Затова ти благодаря. Приемам те. Оценявам те, осъзнавам те, ти си тук в мен, но аз сега ти благодаря и те пускам да си ходиш, защото нямам нужда от теб. Благодаря ти и го пускате, освобождавате и приемате. И си казвате, да, аз днес ще бъда добър към себе си, да, аз днес ще бъда добър към света, да,